надяло, надясно. Да, тръпни сега. Не, плавно. Плавно. Плавно, защото плавно. Искам да завъртиш към замъка въртете. Към замъка на спид система, защото отвя няма да оцелиш пецалката. Към замъка на спид система. Малко дърго си не се получава. Дай спид система сега. Пълна спид система към замъка. Сега си преминем на срик. Вече за сад няма да правиш, защото тази спиралата отнася много и си изкарчи вече за залбите. Хубертко, дай още малко по-наляво да станеш по-далечна позиция, защото лично си е да връща ниво. Както Хуберт, кажи на Станислав и да може. Хуберт, кажи Станислав излита. Станислава излита и отмъчуваш. И так, готов си да изсрив, почти изпит системата. Добре. Не трябваше да го пускаш, аз сега ще се замина малко. Много бързо искаш да излезеш. Изчакай, тази медуза няма да лапа. Просто да ня пускаш да държиш. Тя нека се мята, не е страшно. Айде сега още едно. Айде сега малко и говори. Ясно, тяло, ляво.